гости, уважаеми съграждани! Днес е един значим, страхотен ден за Созопол. Но аз няма да ви говоря за огромната значимост на нашия град с неговата хилядолетна история. История, която превъплъщава в себе си множество възходи и падения. История, маркирала със своя драматизъм столетията съществуване на Аполония и Созопол. Днес искам да ви говоря за обич и за щастие. Имам привилегията да съм кмет на Созопол, но също така имам щастието да съм роден, израснал и вече повече от 50 години да живея в този прекрасен град. Душата ми е стол, душата ми е зол, на смърт е моята душа ранена. Душата ми е стол, душата ми е зол.